дъш, дъш, дъш. Дай, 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 дай. Дай, дай. Дъш, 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 дъш. Дъш, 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 дъш. Дъш, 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 дъш. Дъш, дъш, дъш. Ай, ай, ай. Ай, ай, ай. Ай, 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 ай. Дай, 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 дай. Търси, търси. Ай, намери. Тъш, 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 тъш. Ай, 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 ай. Ай. Дай, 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 дай. Айде, Рончо, айде. Айде, дай, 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 дай. Дай, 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 сгази ли го? Сгази го. Браво, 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 браво. Дай, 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 дай. Какво казваш? Да мога да не съм. Стига ли толкова? Стига, не се пазят, че... Те си даваха сила и стига толкова. Ай.